Мъжето, което говори с морето на някакъв странен език. Аз ли бях тогава? Ти мое наследство от светлото детство, сърдечно и вечно море, всичко отминава. Ах, колко години, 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 години море умряха безвъзвратно. Къде са? Кажи ми, кажи ми, кажи ми, кажи ми, кажи ми, море, искам ги обратно. И ето, че идвам при теб толкова сам, толкова лош, толкова грешен, и гребвам от тебе, море, шепа вода, глътка любов за моя ден. Прекършени клонки и чиф панталонки и кърпена риска, море, бедните ни дрежки.